тия стълби от имота, които отиват чак долу до скалите. Долу до частния плаж. До частния плаж. Ще отидем ли? Да. Айде. До частния плаж е задълбан в скалите. Видяхме издълбания басейн. Унищожени скали. И какво ще кажете? Сигурно, че е неизвестен извършител, а? Неизвестен извършител. Ето, частния плаж. С навещи. Тук да излиза лодката, там яхтата да такова. Не бе, човека си тук цялото това нещо приватизирал е вас. Тук е... Да го са направили и такова. Да, да. Навище, да, с навище. Навище. Защо са си го оформили като лична собственост? Нещастници. Нещастници, мръсна. Това точно като с бащиния тук са се разпоредили. Точно като с бащиния. А? Ма не можеш да го купиш. Това е... Това няма как. Значи, то е под четворна защита това нещо. То по конституция е защитено, като защитена територия е защитено, като природна забележителност е защитено, като всичко е защитено. Защитено, но не напълно. От българските изроди. Тук вода се прокара ли? Ай, вода има, да. Прокара, да. Вода, да, плажа трябва да има вода. Трябва да се къпят тук, да се мият. Да се зареждат яхтите. Аз съм сигурен, че това нещо никой не го подозира. То до момента не е изкарано това, не е показано никъде. Айде хора. Направо ми се скъса сърцето. Няма мога да спа цяла нощ сега.